Класация топ 10. Всяка година в Automotor Sport Channel изпробваме над 100 различни автомобила. Големи, малки, най-различни. Това, което може да събуди интереса ви на пътя и извън него. Виждате ценни олдтаймери, както и истински екзотики сред автомобилите. Дрифтиращи SUV и бързи спортни коли. Но какво мислят хората, които стоят зад кадър? Кои автомобили карат сърцата им да се разтоптяват? Разберем това, проведохме гласуване. Всеки редактор можеше да избере фаворитите си от всички изпробвани коли. Какво реши екипът? Има ли единодушие? Не. Определено няма. Мустанг Кабрио в топ 10. Мисля, че караме спортно все пак. Не е ли така? Не! Това е гадно. Това е моята кола. Не можете да го направите. Прекрасна. Хубаво. Показва, че няма емоции, няма и разум. Тук няма място за